вид резултат от преди няколко месеца, за съжаление вече не е така. За локален резултат, който едновременно има и микродата, сложили сме си изкуствено тези звездички, няма как, тогава беше позволено, и се получават два реда звездички, просто защото Google го позволява тогава. Интересен феномен, затова го давам за пример, едното от локалните резултати, другото от микродатата. Един пример за семантично търсене. Тоест как в бъдеще ще се търси в Google. Разликата само, че в момента това нещо го махнаха, Google го сложиха отгоре, но те най-вероятно искат да се отворят място доста реклами, както всички се шегуваме, но най-вероятно не е шега. Но все пак това нещо още го има, а и в бъдеще ще се развива. Примерно търсим супа, оттам нататък излиза семантично търсене, т.е. може да избираме какви да са продуктите, какво време за готвене очакваме, интервали, брой на калории, някакви граници и така нататък. Представете си го за електронни продукти и ще разберете колко е силно това нещо. Те първо се тества и започва да влиза на запад, така че това е бъдещето на търсенето, ако питате мен, готов съм да се заложа. И каква е алтернативата, ако не си описваме сайтовете с микродата и това, което се случваше до момента? И алтернативата беше, че Google се опитваше сам да разбере в рамките на един сайт какво има и да сглоби някакъв снипет. Сега естествено, примерно по YouTube, той си знае, че е видео и си правиха собствени резултати. Същото е за големите брандове. В случая давам пример с нашия форум Search Engine BG, която е много известна CMS система VidBulletin. И колкото и да е странно, тъй като е известна система, Google са направили специален шаблон за нея, както и за всички големи форумни системи, естествено, чрез които да обхожда, да класират и така нататък форма и отделно да направят някакъв минимален rich snippet, най-малкото във всяка една тема, да кажат колко поста има и колко автора участват. Също така се появява, не знам защо не е излязло, и датата на публикация на темата, което е полезно да знаем дали виждаме нещо актуално или не. Въпреки че не се използва, примерно, микродата, никъде в този софтуер не се използва нито HTML5, дори базова семантика, нито нищо. Не можах да намеря никъде примери, само за предния слайд след нещо да кажа. И при този случай, нали, ако аз съм малка формна система и си направя CMS, аз съм ощетен, защото Google няма да ми обърне внимание да ми направи нужната семантика за мен да ме обхожда и така нататък, докато ако ползват микродата всички, просто са с равен старт. Не можах да намеря никакви статистики в Google за сайтовете, които използват микродата, проценти и така нататък. Доста е рано още да се говори, но това е в Google Trends търсенето за Rich Snippets. Както виждате, точно в момента, тук не се вижда, не знам, има и че в момента става въпрос за ноември месец, търсенето е огромно, в смисъл бележи пик, така че не е случайно, че ви говоря тези неща в момента, хората ги търсят, т.е. все повече хора искат да излизат с тези цветни резултати. Големите брандове, както казах, вече интегрирахме микродата, те бяха първи, а и като авторитетни Google преди тях първи пусна Rich Snippetите да се появяват безрезервно. В момента може да се конкурираме с тях, просто ако седнем и ние си го направим същото нещо. Това е единственият начин да се борим с тези резултати, които са цветните. И тъй като няма как да се види без кодове, доста често ме питат дай някакво разширение за WordPress или примерно за WordPress, защото аз имам сайт, който, блог, който съм направил електронен магазин или пък съм си направил на WordPress сайт за рецепти или каквото и да е, дай някакво разширение да ми сложим микродата. И в днешния свят сме свикнали всичко да става с един application и с един клик, но за съжаление няма как да се мине пред микродата без кодове, тъй като основната цел е да накарат потребителя да си опише това нещо, за което пише, примерно ако пише тег, да си опише тег и елементите в него. Разбира се, не е нужно всичко да се описва от хората на ръка. Примерно ако сме електронен магазин, нужно е просто нашия програмист да заложи микродатата в шаблона, буквално шаблона за дизайн, и оттам нататък, ако базата данни е структурирана добре, нещата се появяват автоматично, в смисъл просто клиентът знае само да си попълва съответните кутии. Но пак няма как да се мине без кодове и да стане всичко автоматично. Ако имаше такъв начин, то Google щяха да използва тази технология, нали нямаше да се минава през това нещо. Така че тук ще дам един пример, който за мен е лесен, надявам се, в смисъл сравнително лесен, за описване на една блог публикация.
Като примерът е абсолютно аналогичен за всякакъв друг тип текстови в интернет, новинарски публикации и така нататък, всякакъв друг тип публикации. Затова го давам, просто е доста универсален. WordPress, както казах това нещо, вече са го вградили в новите си шаблони, там 20 лева и така нататък. Но да започнем. В смисъл, имаме някакъв публикация. Не се знае каква е тя. В Article Tag, който е бил на SEO конференцията, там говорих за HTML5 и точно как се структурира сайт. В смисъл, HTML5 полага основите на семантиката, а с микродата всичко се доразвива. Имаме публикация, която е абсолютно форматирана по HTML5, т.е. сложена е в Article Tag. Google и всякакви други системи знаят къде е съдържанието в тази страница, да го отличат от хедери, футери и такива неща. Отделно публикацията е групирана със собствен хедер и футер, за да може да се отделят същинското съдържание, да може да се отдели, примерно Google да справи снипети на негова база за описание. Заглавието е H1 Tag, което е заглавие от първо ниво в секционен елемент, който означава заглавие на секция. Публикацията е описана, има дата на публикация в машинен формат и за хората, т.е. търсачките в Google това нещо го чете. Търсачките знаят кога е публикуван този материал. Самия факт, че има един time tag по спецификация на HTML5, когато се намира в артикъл, означава, че това е датата на публикуване на тази публикация. И в футера може да имаме всякакви неща, няма сега да се задълбочавам. И да речем, че това нещо Google примерно може да го разбере, че някакъв текст, нали, да вземем описание от него и така нататък, да вземем правилното заглавие, дата и всичко, нали. Но примерно ние искаме да се класираме за блог, или искаме да се класираме в Google News, искаме да дадем повече семантика на това, т.е. да опишем още неща около този документ. И първото нещо, което трябва да направим е значи подчертаните елементи, тези, които влагам, е да кажем, че правим нов обхват. Тоест, целият артикъл в случая ще е нов обхват, т.е. обект, в който ще описваме още някакви неща. Чрез item scope, както казах, от тези трите атрибута, с които се работи в микродата, трябва да кажем какъв е типът на това нещо, което описваме. Виждаме се го от Scheme.org. В случая имаме тип за блог публикация, като може абсолютно аналогично е и за новинарска публикация, така че хората, които имат новинарски сайт, не могат да го използват на готово. И това нещо е абсолютно достатъчно, примерно ние да се появим от тук нататък Google да ни възприема като блог и примерно когато някой търси нещо в интернет и отляво, то вече не е отляво, както и да го кажем отляво, има да изберем само от блогове, Google знае, че ние сме блог и че този резултат е към тези резултати. Така че може да оставим нещата и само така. Но може да продължим да описваме от тук нататък, тъй като този обект, блог публикация, си има собствени полета, които ние може да опишем. Първото нещо е, може да опишем още веднъж заглавието. Тоест да кажем, че това е headline, т.е. официалното заглавие на тази публикация или новинарска публикация, така нататък, или блог публикация. Използваме и атрибут и полето name, тъй като, както казах, в Think имаме всички класове наследяват Think, в Think имаме name, така че ние можем да използваме name. Така че едновременно казваме, че това е и заглавието на тази публикация и името на този обект, който отново е публикация. Може да е едно от двете да използваме, може и двете, за всеки случай не знаем каква система ще ни чете сайта, да сме сигурни, че ще ни разбере на 100%. Датата на публикация може да опишем още веднъж чрез сайта под Date Published, което казваме, че това е реално става въпрос за дата на публикация. Ако нямаме HTML5, сме длъжни да го използваме просто този вариант. И тук идва нещо интересно като момент, че ако ние използвахме някакъв друг тип от алтернативите, а не микродата, това няма, примерно RDFA, това нямаше как да го сложим просто така. Тоест, тогава трябваше някъде да скрием съдържанието, публикацията, т.е. датата в машинен вид. В случая, тъй като HTML5 и микродата са едно цяло реално погледнато, по протокол се знае, че тази дата, че дата на публикация става въпрос за тази дата в машинен вид. Авторът е свързан, както Google препоръчва с Relation автор, но не пречи да го вържим и чрез микродата, слагаме ITPROP автор, което по спецификация двата варианта са взаимозаменяеми, може да се използват и двете за потвърждаване на авторство. За съжаление, Google за сега разпознават само първия вариант, но самия факт, че те са създатели на микродата и Scheme.org и така нататък и си го налагат, скоро очакваме и вторият вариант да заработи. Както казвам, отново
не знаем каква система ще ни чете сайта, така че хубаво всичко да го опишем по всички възможни начини. Дори чрез Open Graph на Facebook, ако толкова държим и на Facebook. Съдържанието на публикацията си виждаш и къде е параграфите, не пречи да ги оградим в един div и да кажем отделно има такова поле, че това точно и ясно е съдържание на публикацията. И в футъра, примерно, описваме ключовите думи, има такова поле, тагове, ключови думи, почти аналогични са. И по този начин имаме една публикация, която е описана едновременно и с HTML5, семантика и с микродата. Още един пример с пирамско дойде. Един прост параграф с някаква връзка, в него същата информация представена чрез микродата, както виждате, винаги в текста има много неща, които могат да се опишат. В случай името ми, точно какво работя, че това ми е сайта, като подобект, някакъв адрес, примерно, на който живее и така нататък. И нещо много важно, Open Graph може да се използва като Open Graph, в смисъл микродата, т.е. Google Plus го използват за всякакъв вид социални връзки, заедно с XFN релациите, дори старите микроформати, HTML5 и така нататък има релации за всичко и цялата тази информация се събира, търсачките, социалните мрежи и те вече се повечетават едно цяло. Така че и това нещо се подценява, в смисъл много хора си мислят, че ако искаме да сме в социалните мрежи, задължително трябва да ползваме Open Graph и не е така, по спецификация микродата включва всичко това. И какви са недостатъците на Open Graph протокол, тъй като Facebook толкова много иска да си го наложат, а той всъщност толкова много не става за нищо друго, освен за тяхната работа да им върши, на самия Facebook. Първото и най-важно е, че той не описва дублира информацията. Или поне те така съветват. Тоест да вземем заглавието, описанието, пътя към снимката и каквото искаме друго типът на обекта и да го сложим в хедчеста на документа, което допълнително натоварва нашия сайт, допълнително това съдържание вече го имаме, може просто да го пишем на място, където се намират съответните тагове, а не да го копираме още веднъж. Смесват се форматите, както казах, при електронните магазини и при всякакви други формати прави проблем, въпреки че се мъчат да се решат тези проблеми, но не е естествено ние да искаме да специфицираме нещо и да използваме 2 или дори 3 технологии за това нещо. Google не го препоръчваха, но Facebook дигнаха един голям скандал, така че в момента го изтриха този текст от правилата си, но всъщност е ясно, че Google не го препоръчва. Open Graph е плосък речник, т.е. при него се описва текуща страница, не може да се опише нищо друго, което се намира в рамките на тази страница. За него една страница е един обект, не може една страница да съдържа няколко обекта. Няма наследяване, т.е. аз ако описвам даден човек, не мога да му опиша адреса, както преди малко тази пример, не мога да опиша университета, в който е учил или компанията, за която работи, нищо повече не мога да опиша, което също страшно много ни ограничава. И откъдето се появяват някои много големи проблеми. Примерно, когато харесаме дадена страница, тъй като за Facebook страница я харесваме цялата, не дадена част от нея, не се знае дали ние харесваме страницата като страница, профилът на човека или се харесваме самия човек. Също така и при коментарите. Няма как да сложим един коментар и да сложим за него бутон за харесване, тъй като реално ще харесваме цялата страница. И най-големият проблем според мен е, че няма как да се опише, че нещо е повече от един обект. Както видяхте в предния пример, аз описах едновременно name и headline за заглавие. Примерно съвсем естествено в света е реален пример в Open Graph. Ако искаме да опишем даден човек, може да го опишем като актьор или като директор. А в същото време не може да го опишем едновременно като актьор и това, че той е и директор на театъра, в който участва. Просто това е невъзможно. Така че няма подобекти, няма повече от един обект, нещата няма наследяване. Това са недостатъците на Open Graph, които ще го спънат той да се развива, нали, като някаква допълнителна семантика за развитието на интернет. Моето мнение. И стигаме до втората част от моята презентация, авторството. Няма как да говорим за rich snippet и микродата, такива неща, и да не стане въпрос за авторство. Те винаги са свързани заедно. За сега авторството е тясно обвързано с Google+, просто защото Google са единствения сайт, да го нарека, той вече не се знае как стачка за социална мрежа или какво е. Единственият сайт, който обръща внимание на това.
Не пречи и другите търсачки да го използват ни сайтове. Ще дам пример как се вързват сайтовете. Аз ги вързвам така, че един ден, ако Facebook примерно сетят да имат авторство, просто да съм валиден и там. Все пак Google се стремят да хванат и връзката с всякакви други профили. Примерно, ако имате връзка от сайта си към Twitter, Google ще разберат, нали ще ви свържат двата профила и дори чрез инструмента, който дава за лични пъти, това нещо ще излезе като връзка. Така че реално може да се потвърди авторство и чрез Twitter профил. Скоро очакваме и някакви други социални мрежи. Facebook не ги харесва много, така че не работят сега. Конкуренцията. При брандовите авторството се осъществява чрез Relation Publisher. Едно от малките неща, при което Google не стъпват на стандарт, в смисъл Publisher не е стандарт по B3C като релация. По стандарт трябва всичко да се вързва чрез Relation автор, но така са решили, бъдещето ще покаже дали това ще стане стандарт или дали ще отпадне. И защо се върви към авторство? Заради борбата с спам. Тоест, и общо взето Google искат да имат някаква метрика, още една, по която да оценят съдържанието. Не е достатъчно просто да гледат самия текст, как е формулиран, тъй като хората се научиха да спинват, да генерират съдържание по всякакви начини, да превеждат и така нататък. Така че вече не може да се разчита по самата семантика за съдържанието, за самото него. Трябва да се знае и кой седи за това съдържание. И затова се опитва да налагат авторството. Над 5 патента имат за последните 10 години Google са получили. Свързани с автора, авторство и такива неща. Така че със сигурност имат много сериозно намерение. И това е следващия, така да нарека, PageRank. И започва да се говори много сериозно за автор-ранк. Тоест, съвсем друго направление, където в алгоритъма ще участва и това, доколко е авторитетен авторът, който стои зад всяка една статия, и това ще зависи или сайт, или бранд. В смисъл, това авторството не е само за физически лица, но и за брандови с Relation Publisher или страница за сега само в Google+. И това общо взето има доста специфични изисквания самата търсачка, смисъл социална мрежа Google+, извинявам се. Най-строги са изискванията при нея. Абсолютно всички адреси се потвърждават чрез картички, абсолютно всички искат реални имена да имат хората, затова, въпреки че доста институции нарушават се там разни права на разни държави и така нататък, са против това. Изисква се истинска снимка на лице да има за профила, ако ти дават кратък полево, трябва да си авторитетен и така нататък. Така че бавно правят нещата, но ги правят както трябва. Как се осъществява връзката? Има 3 начина, изборил съм 2, третият е по имейл, но не го препоръчвам, тъй като е само за Google. И само те ще виждат релацията, така че е по-добре да използваме някакъв стандартните начини чрез HTML релации. По-сложният вариант, първи, на който аз препоръчваме, да си имаме страница за всеки автор на сайта, към която да има връзки с Relation автор от една публикация. И от нея вече с Relation ми слагаме връзка към Google Plus профила ни. Препоръчвам този вариант, защото по същия начин може да сложим с Relation ми връзка към Facebook профила, Twitter и така нататък, без да игнорираме останалите социални мрежи, да може да потвърдим авторството и в тях, когато един ден те се сетят да събират тази информация. Другият най-прост вариант е просто от всяка публикация да сложим връзка към Google Plus профила си и при двата варианта се изисква да има връзка обратно от съответния профил към или страница на бранд към сайта, за който става, в който се върва. Защо да участваме? Мисля, че вече изброих някои от ползите, но това да ги повторя. Отново, като при микродатата и рich snippet има по-висок CTR, защото Google награждава с това, че който си е вързал авторството, слага снимка на лицето му отпред, при което дори да сме по-назад в резултатите се набива на очи. Над 5 патента, както казах, имат това нещо. Основната цел е изпрямо патенти, изпрямо всичко е по-добро класиране. То дори в момента се случва, тъй като при реалните Google резултати не се случва, но вече няма реални резултати, всички резултати са персонализирани. Повечето хора са логнати заради Google Plus или някаква друга услуга на Google, така че резултатите вече се влияят от авторството и все повече ще се влияят. Дори да не се влияят, по-високият CTR отново стига резултатите в Google. Анализът на съдържание, както казах, не е достатъчен, затова се налага авторството. Вече участваме, ако имаме Twitter, LinkedIn или някаква друга такава мрежа. Много е важно нещо да спомена и да си вържим в Google профила
абсолютно всички останали профили. В смисъл може да си вържим профил в Twitter, Facebook и така нататък, тъй като самия Google разбира, тогава вече ни разбира като автори, това е информация само за Google, но всички в тази зала се борят, предполагам, точно за него, за резултати там. Самия Google разбира, примерно ако имаме ние по-активен профил във Facebook, а не в Google+, че отново става въпрос за същото физическо лице или бранд, че е активно и така нататък. И че е реално. И нещо, което много хора се надяваме авторството да реши, може би един от най-големите проблеми в интернет на това е, че си краде много съдържание, особено в България си краде в космически мащаби. Това е факт. И просто когато една статия седи с автора, дори нещо да я копира по някакъв начин, нали, би трябвало да тежи там, където седи с автора си. И не на последно място, чрез авторството участваме в Google Knowledge Graph. Много хора, които имат сайт, които си потвърдили авторството, сигурно вече са получили писма от Google, че брандът им или че те като физически профил се включват в Google Knowledge Graph, което означава, че те информацията за тях вече започва да се събира, означава, че ще се появяват отново като бонус, дори и вдясно, когато се търси по бранд и всякакви такива неща. Един пример за търсене, при което аз и Оги сме си бързали профилите с сайтовете в Google+. Плюсът е това, че имаме снимки към лични снипета, дори да не си много напред резултатите, забелязва се Оги, ако си бъркам с Google, Оги, ако беше писал по-често в блога си, може би ще да е малко по-напред, но 2 години не е писал. Но въпреки това се набива на очи. Както казах, започва да се говори за авторранг, т.е. много е важно от сега да имаме присъствие в социалните мрежи като тесни специалисти по дадена област и това присъствие на този авторранг, нали, още не е ясно от какво точно ще се формира, но се подразбира, че ще зависи от това, примерно, колко хора не следят в социалните мрежи, колко са авторитетни публикациите, които вече сте написали и са вързани с нашите социални мрежи, колко сме активни в социалните мрежи, нали, колко хора говорят за нас и всякакви такива неща. За сега Google Plus като социална мрежа предлага, как да го кажа, най-добри условия. Тя единствено се базира върху стандартите, както казах, върху микродата, авторството също е HTML5 стандарт като релация. Много бързо нараства Google+, в чужбина аз забелязвам дори много по-добри резултати на страници на брандове и на профили, които са в Google+, отколкото в Facebook. Сигурен съм, че това нещо ще се пренесе и тук, просто защото Google правят, както казах, нещата бавно, но както трябва. И доста бързо нараства, както казах. За сега е най-еволюиралата социална мрежа, поне според мен, и започна прехвърлянето в чужбина, може би по-активната част вече са в Google+, в смисъл поне от някои тесни специалисти, които поддържат блогове и така нататък. Сигурен съм, че това нещо ще се случи и тук, просто малко по-назад сме естествено. И накрая най-важното, първо описвайте информацията в страницата с микродата. Не е чак толкова сложно за интеграция, особено ако имаме специфичен сайт, примерно новинарски сайт или електронен магазин, не пречи. Просто се описва веднъж и това нещо остава за винаги, само трябва да наглеждаме дали нещо не се счупило заради новите изисквания на Google. Използвайте релевантни схеми и не крийте съдържание, тъй като Google станаха много строги в това отношение и наказват. Трябва редовно да се тества за новости, дали нещо не се е счупило. И по отношение на авторството от сега, градете авторитетни профили свои в Google+. Дори да вярвате в някоя друга социална мрежа, направете си профил в Google+, и вържете другите социални мрежи. Отново Google има достатъчно информация, за да види, че това сте вие. Все пак е хубаво този профил да е активен, да спускате нещата и там. И по отношение на брандовите същото нещо. Направете си страница на бизнеса или на клиентите на бизнесите ви и отново стремете се да поддържате и най-малкото и я вържете с текущия сайт на бранда. Съвсем скоро се очаква да се появят ришнипети с както е авторството с лице на човека отпред, така и компаниите с лице на самото лого или каквото се избере там.
потребителят, нали, собственикът на компанията ответ. Така че отново ще има, нали, награда такива речители. И общо взето всичко върви към Google, искаме и не искаме, пълен монополизъм, те държат всичко и мачкат. Няма две мнения по въпроса. Това общо взето някой има някакъв въпрос. Аплодисменти за страхотната презентация. Тъй като отново напреднахме във времето, може би един въпрос ще имаме време, след това на края на семинара ще имате възможност към всеки лектор да задавате въпроси. Имаме ли въпрос? Има един въпрос. Моля само представете си. Само да кажа, преди да се зададе въпроса, който се снима пред рекламното пано и колажа на Superhosting и накрая ще раздадем награди в панелите, така че снимайте се, шервайте, в крайна сметка това е целта. Даже почвам да се замисля при вас поне от Google по някакъв начин. Да се става презентация, ето и въпроса. Интересуваме, има ли някакъв CMS в момента, който да имплементира някаква по-голяма степен на жилищните? Благодаря за въпроса. Значи CMS-те, които са специфични, вече го правят. В смисъл, предполагам, големите за електронни магазини просто вече го имат това нещо. Иначе CMS-те, които са общи, т.е. като WordPress, които не се знае, те много хубаво ще да си бяха само за блогове, нали? Но те искат да правят цялостен CMS, т.е. широк за всякакъв тип сайтове, нали? Там вече няма как, освен ако ние не решим да си направим някакъв фреймворк отгоре на темата или по някакъв друг начин и предварително да се зададем полетата и оттам да ги ползваме. Може и за онлайн магазини. Да, но аз предполагам, че всички CMS за онлайн магазини, които са популярни, това нещо ще го направят. В смисъл, това е прекалено лесно. Сигурен съм, че вече ще го направи. Добре, отново аплодисменти. Видимо от 20 минути и ви очакваме в 2:35 отново. Само не забравяйте, попълвайте си анкетата.